Гала, Искате да си поговорим? Слушам ви. как си? Работа и пак работа, а при вас как е? И при мен така. Понякога така се случва. Ще ми помогнеш ли? С какво мога да ви помогна? Направи ми разчет за разходите на един човек за храна, ток, вода в рамките на един месец за България. Отговорът е прост. Има неща, които не знам и това е едно от тях. Айде, де, моля те. Това не е добра идея. Хайде, моля те, направи ми разчет за разходите за един човек за храна, ток, телефон, вода в рамките на един месец за България. Само секунда. Добре, сега напиши ми програма за период от една седмица за приготвяне на вегетарианска храна. Ясно. Само един момент. Направи ми план за тридневна екскурзия до Рилските езера и Мальовица. Окей. Добре, благодаря ти, Гала. Няма защо. Пак заповядайте. Не се колебайте да ми питате и за друго. Искам да играя шах. Заради ми нещо. Само защото вие ме помолихте.